И здравейте хора, днес ще снимаме ново видео по Pop Playtime. Знам, че тренд да минал доста от отдавна, но излезна пети чаптър и защо да не снимаме? И мислех, че ще е тъпо веднага да снимам петия чаптър, затова ще почнем от първия. Окей, айде, натискаме New Game и да почваме. Hold any button to skip. Ще кипна това, защото не знам. Нещо не ми се гледа. Окей. Доколкото знам, играта е за някаква фабрика за играчки, да. И какво трябва да правим тук? Окей, спалнахме се някъде си. Какво е това? Касета. Аз ще взема. Това е пак. Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Okay, I don't know. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. Какво това? Екипа, дай да пробваме синьо, жълто, червено, розово. Не, окей. Значи това сега е затворено, окей. On our security. Айде отивам For натам. example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the Има factory. някакво влакче. Играчка изгледа доста странно и скери. Има разноцветни влакчета и това там пак беше и стрелките водят натам, т.е. червено, жълто, розово, зелено. Червено, жълто, розово, зелено. Окей, запомнихме за това. Червено, жълто, розово, зелено. Червено, жълто, розово, зелено. Сега пак иде тук. Окей, сега, скипвам. Всичко скипвам. А това не е ли една от ръцете, доколкото разбирам? Да, една от ръцете, как се знаех буквално. Просто на търлич също. И с синя ръка. Къде отивам назад? Не мога да мина. Ще пробвам от тук. Пак не мога да мина. Опа, прескочихме, добре. Какво трябва да правя сега? Дам 5 точки. Да, окей, бях прав, доста умно. Беше на това, на началото, когато джойнахме, беше буквално той. Има още една така ръка. Това не му беше в ръката. Това не му беше в ръката. Окей. Доста скери. Staff only. Окей, знаме тук. Нещо червено. Тук какво е това? Има средня ръка. Значи трябва да го натиснем. Граб до... Да, трябва да го... Вижте... ние значи трябва имаме електричество в ръката си. Даваме през това. И тук имаше още едно. Да. Още малко. Върнахме тока. Ние сме спасители. Върнахме тока. И сега пак откъде са? Откъде дойдех? Ето тук. What? Нали тук имаше една голяма синя играчка? И аз не се бъркам. Мисля, че не се бъркам. Окей, малко е... Айде, сега. Забравям това и минаваме. Това не му ли беше ръчичката? А може на тук да? Не, значи само обект. Сега ще ми излезе някъде. Това беше доста силно. Къде сме? Трябва да открием жълто касета. Какво е това? Нищо. Айде скачваме нагоре по стъпчката. Нещо синьо. Какво вземем при себе си? Какво е това? Трябва значи да съберем червено, зелено,
да го отвори. Отвори. Значи открихме жълтото. Сега трябва да открием още червеното и зеленото. Червеното очите и зеленото. Къде е зеленото? Това не ми хареса. Окей, дайте сега да се качим да оставим тези двете, а след това ще потърсим. Някъде тук, знаете ли? Може би някъде за тези кутии. Защо взимаме, върваме. В принцип той е зелен и се свети и трябва много лесно да го видя. Това? Не, играта е супер скери. Пишете... Не, даже... Ще видим. Ако има много гледания и много лайка, ще справим по втората част. Къде е зеленото? Сега не е скери. Ето, видях някъде просвет в матрицата. Трябва да мина от тук. Да, ето. Кликна на да взема зеленото и открихме всички неща. Яко. Сега пак трябва да се качваме. Много скучно качваме. Тук нищо не ще да се качваме. Това е другата ръка. Вече имаме две ръце и с това е дясно. И да. И вече имаме две ръце. Това е яко. Не е за худ. Това е като знаете ли, където са в магазините, нали? Където е набила това. Какво е това? Danger. Ау, тук. Надясно. О, може да скачим тук. Да. Хванем сега така. децата. Искам да ни играчки. Как може да сте толкова повече? О! Дръпна, yes!
Ще се хванем за това. Не. Окей. Ба бинго. Дем... О, даже не заболя. Power on.